Участвам за първ път тази чудесна инициатива. Благодаря на Гери за поканата. Разказа се казва «Няма нищо невъзможно», изненадващо заглавие от Мила Атанасова. С подзаглавие «Как да си направим позитив от три негатива» или наръчник на колебиливия оптимист. Nothing's impossible, виеше Косио, докато Дейв Ген по-скоро мрачно обявяваше, отколкото изпяваше фразата. Теди го погледна, вдигна вежди в най-новата си версия на «Кажи честно», прозя се и каза: «Освен да си обуеш гащите през главата». Косио я удостои си сумтяване в стил «Та-па-та-а» и продължи да мъчи песента. Въгъла спореха кой от българските футболни отбори е най-зле и дали ако Моци вкара два гола на Реал от тях, ще му вдигнат паметник в Разград. Схрусках още половин грам мазнини с вкус на картоф и се замислих как няма нищо и невъзможно, употребени по-отделно обикновено те сдухват, но слепени заедно ти слагат пластмасови розови очила и ти се подхилкват в лицето колко смешно изглеждаш с тях. Братчето на Вани изглеждаше по подобен начин, като си беше сложило сутиена на крака си на очите и се правеше на извънземно. От долната тераса се чу зов на грижовна квачка. Нина! Лили! Ако имах три кучета, щях да им наслагам тия странни имена и да си колекционирам физиономиите на хората в парка, като започна да ги викам: «Няма! Нищо! Невъзможно!» Дали и други щяха да викат с мен? Косио, заразен ли е оптимизма според теб? Попитах пишман певеца, а той ми изгледа все едно съм го питал дали е спрял да пикае в мивката, но все пак отчете някаква мисловна дейност и накрая каза: «Мбале го!» Косио е вариант на не знам очевидно. «Зависи колко си тъп, бате», обади се кичарата. «Що пък тъп?» Това е Теди. Тя е непоправима романтичка, обаче обикновено го крие под маската на «И затова също не ми пука особено». Щото само тъпите вярват хепи-енд. Хората са го казали. Ако една история има щастлив край, значи още не е свършила. «Черногледството по-добре ли те кара да се чувстваш?» Разтърси къдрва глава Теди. Кичарата се почеса за тухото, изгледани и тримата подред и каза: «Много ясно, че не. Ама какво, да вярвам в фейли? Идват и оправят каш или ангели-пазители. Нищо лошо не може да ми се случи». С иронията му можех да си напълня вече празната чаша. «Ако имаше такива, брат ми още щеше да може да ходи», продължи той. Брата на кичарата беше запален байкър и с групата му не пропускаха почивни дни. Веднъж се опитал да помогне на турист, който си заклещил крака при падане. В този момент отгоре се откъртило голямо парче и го треснало по гръбнака, както си бил навел. Колелото му отдавна събира прах в мазето. «Но брат ти е жив», намеси се Радо. «Освен това, не познавам някой, който може да го бие на шах». «Прав си, жив е. Радвам се на всяка загубена партия». «На някой да му се пуши», чу се от корнера. Всички се размърдахме. Сбутахме се на балкона, заштракаха запалки, лакът я на Косио ме ръгаше в ребрата, но си замълчах. Като семейство сме все пак, ако започнат да ни дразнят дребните неудобства, ще се изпокараме и ще се пръснем като пилци. Като семейството на възрастния инженер от моя блок. Важна клечка на времето, с двама сина и четири внука. Скарали се за нещо и синовете му се заклели в собствените си деца, че няма да си проговорят до края на живота. И на него също. Човека живееше сам, не общуваше и с нас, така и си умря сам. Разбрахме, че е умрял, когато във входа замирис нетърпимо. Сладка, задушлива миризма на разлагаща се органична материя. По средата на лятото, в най-голямата жега, изнесоха тялото, запечатаха апартамента. Известно време виждах как съседите си шушукат със сериозни физиономии. Сега, няколко месеца по-късно, все още продължавам да си задържам дъха, докато се качи от ключа. След погребението, на което отиде половината вход, се разбра, че синовете му плакали като малки деца, прегърнали се и се сдобрили.
постмортем. Явно случката така им е бръкнала в мозъка, че парчетата лед в сърцата им са се разтопили. Само че защо ролята на Герда трябваше да изиграе тъжната самотна смърт на родител? Пушихме в мълчание, само Косио си подсвиркваше нещо, свечеряваше се, на долния етаж потракваха чини, явно Нина и Лили послушно се бяха прибрали за вечеря. Небето има цвят на захарен памук, отбеляза Косио между две подсвирквания. Понякога дори и той успява да намери точните думи. На мен пък ми прилича на плодово мляко, обади се Радо. Абе, какво стана с Митко и Галя? Попита Теди и загаси фаса. Преди 5 минути звъннаха, каза Соня. Спрели ги катаджи, после ще минат през супера за провизии и идват. 20 лева назад, бате, поклати глава Косио. По-малко за пиене. Шофьорите в групата закимаха с разбиране. Влязохме вътре, сипах си малко ром и допълних с кола. Не мога да повярвам, че лятото свърши. Пак ми се ходи на море, каза Теди и тръгна към лаптопа да смени Кайли, която конкурираше дългите гласни на Косио с Confiding Me. На мен пък вече ми се кара сноуборд, ухили се Радо. Всяко нещо с времето си. Да, бе, да, дръжте си скапания сняг. Аз си искам морето. Ти веднъж се качи на борт, после няма да можем да те свалим от него, като те знам каква си за рибявка, усмихна и се широко Радо. Може и да го направи, върна му тя усмивката, а от тонколоните отново се чу Дейв, който този път обясняваше, че намира себе си само ако се загуби в някой друг. Косе, тая песен си почивка, бате, казах му сериозно. Любима е, ако завиеш пак ще те халоса с нещо тежко. Всички се разхилиха. Тук си прав, измърмори Теди и се наведе на тайфона. Асансьора издрънча, после се чу сигналното почукване, три пъти по две къси. Та-та, та-та, та-та. Ето ги, скочи Слънчето към вратата. С Галя бяха като дупи и гащи от детската градина. След отваряне, затваряне, шумолене, тропане и оживено женско коткодякане, в хола на хълта Митака, заедно с Галя и Соня, по петите си. Най-позитивният човек, когато познавам. Не съм го виждал намръщен и само като ти каже «Здрасти!» с оная неговата интонация и си закачаш двата края на устата на ушите. «Обедня, ами так!» подхвърли Косио. «Леле, няма да повярвате, грейна ми так! Спират ни за превишена, защото пак се бях заблял нещо и не само, че не ни глобиха, ами катаджията ни почерпи с бомбони, защото му се бил родил син!» Всички зяпнахме. После почнаха да се чуват. Е, не! Да, бе, ебаваш се! Ти е сериозно ли? Лъжиш ми так! Вярно е, каза Галя. Щях да си глътна дъвката, като извадя сезоните. Да, тихо каза кечарата, тук до ухото ми. Невъзможните неща намаляха с още едно откачена работа.